Добър ден. Кажете ми сега, за кого искате да гласувате? Не седем бе жена. Искам чисти улици. Ама какво чисти улици? Какви чисти улици? Яла виж нашата Сокола мръсна, улиците преди щупени, няма къде да фърляме боклука, отзаря фърля боклука, яла виж гледат преди какво става. За кого да гласувам? Те никой не става. Росин Плевенлив, Бисерка Христова, Иван Попов, нищо не става. Правя жена, защото не предизборна миграция. Кажи ми сега. Сега кой е най-добър? Кой да е най-добър? Те никой не е добър от тях. Те нищо не правят. Липскат на децата пари, децата вкъщи, няма му да обличат, няма кой да варят на училище. Глайни пичат децата цял ден. Хората отиват на други месеци да работят тук, няма кой да се ядят. Глайни. Я виж, цял ден с панталона няма дарба, няма топ, няма вкъщи. Какво да плащаме? Не пускат на децата семейните 35 лева. Какво да правим с 35 лева ни? Чакай ни, добре сега. Нямаш пари, казваш. Няма какво да облича ти. Обаче да виждам, че си гримирана. Детето носи. Детето носи, работи във Франция, носи пари, носи хляб. Ама тя колко да носи? Тя не ги изкарва, не ги копая сам да ги донесе. Какво работи там дъщеря? Дъщеря ми каквото намери, всичко работи. Може и да се чука, да, аз не знам нищо. Може да се с мъжете да спи, може всичко да прави. Хората за пари всичко правят. Сега тази криза, какво става в България, не питай. Ти чувала ли си за Барак Обама? Кой? Барабама? Кой са с Барабама? Барак Обама? Ами не, може съм чувала, ама не са сеща. Не знам, на село ли той живи? Ами какво смееш тук, капитан, на село ли живи? Да, бе, на село живи. Съедни неща. Съедни. Един мургав, така много жани има. Той? Той ми се разпочвал за него. Я ми разправи. Човека прави виж президент на Америка, виж как му направи по телевизията, казват новините, какво става. Човека прави всичко, прави. Какво има в Америка? Еми какво да има, чисто има, любов има, здраве има, какво да има. Въздух има, всичко има. Ама тук какво няма, има мръсен въздух има. Тук децата виж, виж в кустева какво става, на труп така. Нямаме концили, нямаме контери, нямаме. Еми, добре, че малкият си син какво работи? Малкият ми син па на третия, защо не си? Чакай, телефона ми звъни, чакай малко. Чакай, че ми звъни телефона. Много малко спяла телефона сега. Чакай да ядете това търсят на... Писна ми чакай. Много сам търся по принцип. Много ма търсят. Чакай какво искат. Абе чакай, какво ма притесняваш сега, когато при репортерите битивите дойдоха тука? Ми казвам да кутинирте, дет много вълкуци има на пътя. Еми ето говорим, ма притеснявай сега не после, ще се чуеме. Хайде, да твъря, тя си сега шалура. Сега хари там децата, виж ако има нещо там, събери вънка, върху сте пали печката. Ай, чава. Много ма притеснява, Селю направи песня от тях, Селю. Айде, Айде, песен, това, май,